Здрасти, днеска ще ви покажа как ще сменям гумата ли, ще видим тая гума спукана ли, каква е. Снимам, показах ви на огледалото, че снимам GoPro-то, защото трябва да се показват някои неща едно към едно от първо лице. Така. Текс. Може да потърсим в плея, но за сега ще сложим лепенка. Хубаво да имате такова комплектче. Това за изпът имам, съм събрал 3 помпи, може да има и четвърта някъде. Такива мобилни. Но тази си голям комфорт за едно статично за вкъща. Тука много удобен метод е да отваряме, да изваждаме вътрешната гума с лъжици. За предпочитане с този модел. Това какво беше? В Търново ли правях? Така. ПДНФ не ръждаем. Българска. Та е малко остра, ама добре. Въпросът е да имаме две лъжици. Отговор. И така. Почва се от вентила. Или поне аз така почвам. Отдайна не съм упрял са. Аз ще припомня. Набързо. Така. Тук няма да кариси. Така. Гумата я помпих. Проверил съм, че е спукана, спада. То може да е от вентила. Но сега се прави един оглед. Аз съм го направил предварително. Нещо трънче, това и това. И тази проверка, визуалната, малко страда от надежност. И какво трябва да направим? Или какво поне правил аз. Гледай тя. Ако има трънче, ще го намерим. Или нещо пирон. Чрез напипване. Няма, не намирам. Сега гумата трябва да е на помпа и да пробвам във вода, нали, цвърчи някъде, излия ли въздух. Не става, трябва в кофът. Ха-ха-ха.
стане по-чисто, това не става. Е, бати видеото. Мързила да ходя за Лиген. То впрочем банята има Лиген. Я винся. Тук дупката. Но за по-голяма сигурност тук слагам пръста. Проверявам за друга дупка. Където не е на мокър на гумата, не я проверявам. И така. Ето. Тук. Хоп. И сега копрем. Вземаме един бял маркер. Anyway.